Стамбини, тази пратка вече 2 седмици стои тук. Няма ли да отвориш? Крайно време е. Ох, Светле, изобщо не ме бива в тези анбоксинг видеа. Той мен не ме бива, какво толкова. Айде, идвай, бързо! Хайде. Бързо! Да отваряме, Светле. Хайде да отварям, че Айде. няма търпение да видя какво има вътре. Искам честна реакция. Да. Искаш ли помощ? Да. Ето, това са нетърпеливи хора да видят какво се крие вътре. Леле, чакай, ще взема ключ, стой. Айде. Ключника! Става ли, бе? Не! Айде, Светле, с ключа. Технология! Който няма нож, С ключ! искам Да само покажем. да покажем колко красиво е опаковано. Махай го това нещо, Да. вече не ми трябва. Раз, два, три. Личи си кой отваря много подаръци. Аз много Виж обичам колко- подаръци. Кой не обича? Леле. Оле! Леле, много е яка! Леле. Значи, лично аз Много искам е да си красиво. поръчам с моите деца. Леле, невероятно е. О, който колко е сладко! Това е моята мацуранка. Уникално е. Искам и аз краси. Ами те Значи ще трябва да ми изработят. съдействаш. Разбира Искам да ми се. съдействаш да имам и аз такава красива рамка с моите прекрасни 4 дечица. Аз съм първа. Светле, какво правиш, бе? Как какво? Разглеждаме инстаграма. И- Пиши Айде, им, вече пиши. пиши им, че няма Айде, търпение. айде. А който е уникално. Ой, годи.